Велислав Луцов. Отново неговия коментар за матча ще чуем първо, след това и вече имате думата за въпроси. Господин Луцов, за коя? Ми първо да кажа честита победа на моите момчета, благодаря им. Радвам се за тях и най-доброто, което може да ни се случи за първите два матча за 4 дена да вземем две победи. Независимо, че в едната няма точки, а има второ по време, все пак си победа. Да се случи, дано това нещо по всякакъв начин свали стрес и напрежението, което има. Вие всички знаете ситуацията, няма смисъл да се оплакваме. Но аз мисля, че нямаше по-негативни неща, които мога да намеря. Първо виждате ситуацията с финансовото положение, което никой не се опитва да го крие. Няма какво да се оплакваме, да го коментираме повече. Аз приветствам идеята на ръководство, че бяха честни и откровени с обществеността. Казаха какво е що, казаха, че трябва да минем на икономичен режим, който е факт. И се стараваме там да се оправим. Но това при всяко положение влияе на това, кои са играчите в отбора, защото виждате, че има напрежение. Аз говорих лично с Бенга в петък. Говорих, обясних му, че съм доволен от мача в четвъртък с него. Разбрахме се, че в неделя ще му дам почивка предвид на него и на Иван Цветков. Си играли доста и преследва цикъл събота неделя. Както се разбрахме, той за 5 минути отиде да говори за ръководство, че напуска. Така че изненада и виждате, че има непрекъснато. Няма и затова да се оплаквам. Голям проблем, който при всяко положение тежи, и това, че публиката не присъства. Най-силният наш 12-ти играч, най-силната ни не смяна, най-силният ни наш играч го няма. И немаловажното наказанието на трима хора, които все пак са тука и се опитват да играят за Ботев. Иршек, Стаховяк и Вандер. Така че проблемите преди матча ги знаехме и затова съм доволен, че всички момчета разбраха, че този матч трябва да дадат една идея повече, от което могат да го спечелим. Спечелихме го. Без да звучи нескромно, мисля, че реалният резултат не е 1 на 0. Мисля, че трябваше да победим повече. Видяхте, айде да не се преувеличава, но поне абсолютно три чисти положения, които пропуснахме, които трябваше да реализираме. Втори гол, мисля, че ще донесе много по-голямо спокойствие. Нямаше да има това напрежение. Няма да коментирам и някои други неща, които на мен лично ми правят впечатление. Леко негативни, си ги запазва за себе си и за отбора. Разборите в Съблеканата. Виждате, че имаме много млади момчета, които се стараят, сигурно ще бъркат. Сигурно някъде може да ни струва повече, но сме длъжни първо да ги подкрепяме, второ да им даваме самочувствие и трето да... Айде на чист език казвам да ги търпиме. Аз съм зад младите, виждам, че имат качества. Накъсана подготовка в много от хората, определено. Виждате, че сили нямат. И Росен Колев се опитам с на краката, и Лазар Марин, и Камаков. Аз за първи път виждам на 3-4 човека в едно време с мен от краката. Някои от тях се присламчиха, включиха в движение към отбора. Не знам сега, няма да правя разследване кой къде кой е тренирал. Първият проблем, който трябва да решим, защото виждате, че качество и възможност има. Проблема с физическото състояние, да уравновесиме всичките да са на едно ниво. Не случайно днеска Иван Цветков. Моята идея беше, ако вкараме втори гол, още да не го пускам. Той е от момента от типа играч за нашия отбор безценен, защото е много добър, защото е много полезен, защото е много опитен. Нямаме достатъчно хора и всеки от четвъртък неделя, трудно ще го изкара. Първо, физически трудно ще го изкара, второто нещо е възможно да има някакви контузии, които не искаме да го предпазим. Не само него. При всяко положение в моите виждания влиза е такъв момент на 2-3 смени всеки мач, да има свежест някаква, да има някакво движение. Къса ни е пеката. Имаме договорка още понеделник един нов играч да се приключи към нашия отбор. При всяко положение ви гарантирам, че поне още 3-4 души ще се приключат. Аз лично съм се разбрал с ръководството и ще направим утре сериозен разговор. Като казвам сериозно, не мисля, че се караме или кой знае какво ще купуваме. Няма да правим нищо извънредно, просто не сме имали възможност да седнем така си поприказваме. Аз се боря за 4 души от чужденците да останам. Решил съм ги кои са. С двама почти сме си стиснали ръцете. Само че все пак аз не съм човека, който си стиска ръцете. Знаете, че има ръководство. Хареса ми, че са готови. Другите двама също дават така сериозна индикация, че ще останат. Ако те останат покрай тях, покрай българите, които имаме, както виждате, Ванко Цветков, Данчо Христов, много добър играч. Така, ще вземем още един-двама по-опитни играчи. При всяко положение моята най-голяма борба
и най-голямо желание са две неща. Първо да уравновесим физическата подготовка и второто нещо по най-бързия начин да се знае кой остава, кой не остава и кой взимаме, кой не взимаме, защото ние селекция няма да правим. Сега не мога да вземе никой, ние не сме освободили никой, за да вземе някой. Но трябва да имаме пейка. Виждате днеска и днеска и на мача в четвъртък Бургас. Като се обърнах, виждам се едни млади момчета, които не ме е страх, ето разберете ме правилно, не ме е страх, но те са млади, не са подготвени, нямат опита, тежки са мачовете и Бургас при 1-1 и днеска 1-0. Всяка една грешка може стренглаво да им повлияе на кариерата. Аз не искам да ги вкарам в такива моменти, да ги вкарам точната дума. И ако ще ги вкарам, ще ги вкарам да почнат от началото на мача, не в тежкия момент да вадат кестените. А тези два мача дойдоха повече на хъс и на борба да се вадат кестените. Радвам се, че младите се борят, радвам се, че спечелихме два мача и се надявам от тук нататък малко така напрежението да се отложи, стреса да падне и така казвам, при всяко положение химера да си мислим, че от утре ще почнем да играем страхотен футбол и ще сме най-силните на света, но при всяко положение ще се мъчиме да се борим за всяка педия земя, съответно и за всяка точица, която може да спечелим. Благодаря ви, господин Вуцов. Въпроси, колеги? Имах ти доста претенции към съдията. Не би казал. Мисля, че съдията се справи. Сега пак продължавам да казвам. Сега за една минута си позволи, като поздравих делегата и съдийски наблюдател, които ми обясниха, че по някакви нови правила, които аз не ги знам, ето признавам си и съмнявам, че някои от футболистите вътре ги знаят, че това не е червен картон. За мен е по всички правила, наш футболист излиза сам срещу вратара, вратара го покусява, няма никой на вратата. Сега някакви глупости слушам, на топката отивала подъгъл, па навънка, па вътре, па някакви невероятни неща, които не ги разбирам, ето казвам ви сега, как да го разбера сега. Паса видях, че отивам, със сигурност паса към нашия нападател беше отвънка навътре, той отиваше фронтално срещу вратата. Къде бута топката не знам, но знам, че ако вратара не го събори, вратата е празна и е нормално да вкара гол. Сега ако има някакво правило, което променя по някакъв начин, че не, нека някой да дойде, аз мисля, че е нормално да го обясни на тия хора вътре, които работят във футбол, и на нас, треньорите, съответно на играчите, за да не изпадаме, ако не съм прав, ето казвам ви сега, съжалявам, че съм изпаднал в комична ситуация, че исках от съдята червен картон. Да, истина. И така даже подкалвах и нашите играчи да му подскажа, защото за мен до онзи ден това, което знам и което гледах, това е червен картон. Ако някой друг знае нещо, съжалявам. Но не, съдята няма претенции, мисля, че се справи. Очаквахте и подкрепа от публиката, чух се сега възглас от вашето име. Не искам моето име, искам да подкрепят. Аз ги умолявам на първо четене да подкрепят моите момчета и отбора. Те отбора съм 1000% убеден, че го подкрепят. Да имат търпение, само ако някой от моите момчета някъде нещо се случи, да сбърка или нещо, просто да бъдат търпеливи и всички да бъдат търпеливи, нищо друго. Моето име, ако си върша работата, ще го викат. Ако катастрофираме, знам кой ме чака. Надявам се да не ми се случва такова нещо, но сега един път за един матч ми се е случило. Друг път не ми се е случило, надявам се 12 години да не ми допадна такова нещо. Един единствен матч беше, който така чувах някакви оставки, муставки и тем подобни неща и аз я подадох. Моментално след като я чух, си я подадох. Не чакам нито някой да ме подсеща, нито някой да ми пуска телеграми, поди е чел или някъде. Извинете. Давайте някакви въпроси. Дарика. Господин Гутов, стартирахте с успехи в Агруба. Казахте, че победите са най-доброто лекарство, доколко тази победа ще ви надъхне самочувствие за реванш в Австрия или ще водите отбора? Ами не знам, не е дошло наказанието, сигурно ще ме накажат. Аз две неща, които ви умолявам, тук сте, може би по-малко от които сте, две неща, които да бъдат по някакъв начин коректни. Първо, се излезе някаква приказка, че съм изгонен, защото съм спорил съдийско решение. Не е вярно, аз ви казвам истината и тогава я казах. Аз видях, че ние отбелязваме гол. Ако някой гледа записа, ще видите, че главният съдия тича към центъра, бях сигурен, че вкараме гол. Иван Цветков дойде се радва на тук, аз и се радвам с нашите играчи. И навсякъде написан протокол, че съм изгонен не за оспорване на съдийско решение, за напускане на зоната. И това не го знаеш, че в новите разпоредби на УЕФА, на Евролигата, има първо излизане от зоната, веднага да бъда заден треньор. Съжалявам, виновен съм, понасям си наказанието. Първото нещо. Второто нещо, за това се отнася за този матч. На всяка цена ще дадеме. Аз ще направя всичко възможно на тия момчета да ги възстановиме, да ги вкараме в нужния ритъм, колкото и както може да играем по най-добрия начин, да се опитаме да отстраниме, защото все пак за всички мисля, че ще е един голям престиж, едно голямо удоволствие, едно голямо израстване, едно голямо, ако щете, такова вътрешно его да играе срещу ПСВ. Надявам се за това наш млад отбор да имаме късмет, да победиме, значи късмета идва при силните. Ако ние играем добре и се бориме, ще успеем. И днеска видяхте,
че независимо от всичко, нали, ние имаме 3-4 абсолютни положения, които не влязаха, но пак имахме късмета, дуспата да бъде реализирана и да победим. Надявам се, аз съм убеден в едно, че ако там излеземе да играем за 0-0, нещата няма да се случат. Ние излизаме там да играем, да вкараме гол и да победим. Моето веро е в футбола, че без гол да се отбележи, не се побеждава. Аз искам да победим в Австрия и съответно да елиминираме. Да отидем с ПСВ вече там, което Саве покаже. А що се касае до последната част от въпроса, дали дава самочувствие, надявам се, резултатите са. От тук нататък ще го покажат. Притесняваме едно единствено нещо, че първо, не ни е добра физическата подготовка, второ, ни е къса пейката, а дай Боже, ако успеем да елиминираме Сан Пьотър, следват още 3-4 седмици, четвъртък, неделя. Такъв цикъл не можеш нито да подобряваш физическата подготовка, нито още да я пипаш. А пък камо ли за нещо друго? А даже да ви кажа, няма време за тактически тренировки. Защото момчетата, малкото неща, които се опитвах така да внедрят, те ми казаха, че не са играли до сега. Не твърда, че аз съм правия, пак искам да се разбереме. Не твърда, че съм правия. Просто така предпочитам да играем по-агресивно, да търсим повече атаката, да търсим повече гола. Те са играли малко по друг начин. Кой е прав, кой е крив, никой не може никога да каже, резултатите го казват накрая. Ако успеем, начин на работене е добре, ако не успеем, но вината е в мен. Аз съм искал нещо, което не е реално да се случи. Дано да имаме време да успеем. И пак само една такава подробност тук да ви кажа, което малко ме засегна някъде прочета, че съм казал, че играем за шампионска лига, за шампионска титла. След мача в Бургас, някой импровизира това нещо. Моля ви се да бъдем точни. Съм казал, че играем за шампионска титла. Когато дойдох, ръководство беше единствената цел, отбора да остане в групата. Аз поне съм болезнено амбициозен, казах, че ако сме под осмицата, си тръгвам пеша от Пловдив. Сега казвам, че имаме по-високи цели и ще ги гониме. Това влиза всеки мач да се побеждава. Шампионска титла, ако сега да си говорим, значи или съм пълен лайк, или съм лъжец. Нито съм едното, нито съм другото. Въпреки че виждаме първенството колко равностойно след изиграването на вчерашните мачове. Днес видяхме отбора в схема с двама нападатели и Ромб зад тях. Поне това аз видях. Аз това ли ще е схемата, която ще използвате или спрямо футболистите с даден мач, с който разполагате? По математика имах тройки, ромбове, триъгълници, квадрати, малко са ми криви. Наскъщната система беше 4-4-2. Дали е ромб или правоъгълник, няма никакво значение. И играехме по един начин, по който аз винаги харесвам. Ето казвам го, с двама нападатели. Така разбирам нещата аз. Може да бъркам, пак казвам. Четиримата полузащитници ги разположихме така, както каквото имаме. В лицата на Иршек бехме длъжни да играем, няма ромб. Значи ромба, не знам как си го забелязвал, бяха двама дефанзивни, двама по-офанзивни. Другия матч, не знам кои са на разположение, не знам как се наредиме. Пак го казвам, прегъда на шегата, да не се обидиш. Аз твърда, че ако успеем достатъчно количество централни защитници да вземем, поне 5 да имаме, моментално в момента, в който вземем 5 защитници, схемата ще бъде малко по-друга. С 3 такива в игра. Там нататък как ще са наредени, мисля, че не трябва да пълним на хората главата с дивоти, но ще играем по-агресивно, за да съм точен. С 3 защитници, дали са 5, 6 в средата, дали са 4-3 напред, това вече е въпрос на... Пак казвам, докато не си изясним, е ясно кои са, как са, какво са, що са. Аз съм благодарен, че Хамза днеска сам прояви желание, влезе, не е подготвен, също той, виждате, това му е първа контрола, той не е играл нито една контрола до тук. Нормално беше да изнемогна. И ви казвам, моята идея беше Хамза да играе цял матч, Цецо да излезе и да почине Чучуков, защото все пак цял матч он е ден, цял матч днеска, очертава се към цял матч, Хамза не е кортекиран, но резултатът 1-0 ме принуди да бъда прагматичен, отколкото лъйче. Ако може да кажа така нещо. А господин Луцов, не се ли подснявате да объркате от главите на тия млади момчета с вашите нови тактически виждания и не ли по-добре да ги оставите да играят това, което са ги учили, пък тактическите уроци да ги оставим за след този матч? Защото сами матчи и казвате, че нямате време. Значи само ще ви кажа, че при всяко положение идеята е над 70% да бъде това, което са правили до сега. И в 30% от времето да вмъкваме нещо ново. И вие го забелязвате, особено второто по време. Идеята беше, видяхте, и аз към двама външни защитници да се включат нон-стоп. След като видях, че се умориха и че нещата, целият отбор, така по някакъв език казано, кльофна, ако мога да го определя този глагол като точност, трябва да съм умен да ги карам да се включат нон-стоп и да бъдат активни. Прибрахме се по-назад. Пак казвам, нещата ще дойдат с времето. Определено разчитам на това, което е било, но как да ви кажа, може би характера ми, стила ми ме кара да бъда агресивен.
Аз не обичам пасивните отбори, но обичам, или може би по-точно всеки знае себе си. Аз не съм от щастливците в този живот. Даром нищо не ми идва. Не ми се е случило до сега нещо даром да ми даде. Ако трябва да разчитам на шанса да излъжа някой, повече мога да ме излъжат мен, отколкото аз да излъжа някой. Затова предпочитам да бъда агресивния и търсещия гола и повечето положение. Видяхте и днеска, независимо, че бяхме малко по-прибрани второто полувреме, ние създадохме, айде на първо четене да не казвам повече, но поне три абсолютно 100% положения, които при реализиране на едното от тях, бъдете сигурни, че матчът ще има съвсем друг характер до края на матча. Просто не се сърда на никой. Цецо вкара гол, когато трябваше 3 минути преди края срещу австрийците, днеска просто пропусна ги. Аз затова казвам, нека да ги подкрепям. Аз ги подкрепям и не им се сърда. Други въпроси имате ли? Благодаря ви за